Здравейте, уважаеми слушатели, и вие пред радиоапаратите, и вие в първо студио на Българското национално радио. Звукорежисерският екип в първо студио е в състав Мирослав Данев, Вяра Еврова и Николай Пелитев, а в 38-о студио за радиоизлъчването работят Коньо Станев и Антонина Кирякова. Аз съм Милен Панайотов, а в сряда вечер, както знаят слушателите, по програма Христо Ботев е време за съвременна и старинна музика, с други думи за предаването Контемпо. Но днес случаят е по-особен. Предаването не е просто в концертна версия, това е първият концерт, който е предаван на живо в времето на Контемпо, а най-важното всъщност е, че днес честваме 60 годишнината на един от най-интересните български, а и не само български композитори, чийто глас и чиято музика слушателите неведнъж са чували в Контемпо и ние винаги с радост сме го канили като гост в предаването, тъй като освен оригинален композитор, той е и увлекателен визионер, който често ни посочва неща, които другите не забелязват. И за да си спестя повече обяснения, просто ще му кажа името. Гьорги Арнаудов. Добре, концертът. Аз също поемам думата, тъй като решихме да бъдем абсолютно свободни във воденето на тази вечершното предаване. Той и предаване, той на живо по радиобинар, по интернет радиото. Аз се извинявам на публиката, че така почваме. Тя наистина ще продължава да влиза. Изпълнителите също ще продължават да влиза, дано те поне да влезнат на време на сцената. Това не е лошо. Аз мога да благодаря на всички, които са дошли. Почнах вече да се притеснявам от цялата ситуация, защото с тия всенародни, национални и вселенски чествания на годишнината ми, малко вече започвам да ме притесняват. Особено когато чувам едно такова говорене, което малко е приповдигнато. Затова ще си позволим, помолих Илия Граматиков да ми помогне при воденето и при представането на началото на концерта, да бъдем малко по-свободни в говоренето и не толкова сериозни. И искам да го поканя и него на сцената, да кажа какво ще казва. Аз само да вметна, че концертът е част от програмата на Софийските музикални седмици и Гьорги Арнаудов вече спомена за прекомерните, може би, чествания според него. Ще има словесна част преди концерта, както е в такива случаи, но тя няма да бъде както най-често става с поздравителни, много официални адреси. А тази вечер, ето тук на една масичка пред мене, има една купчина от едни дискове, които са съвсем нови и са изцяло от музика на Гьорги Арнаудов. Ами и аз давам думата на Илия Граматиков. Още две думи от мене и ще се отдъпна. Ще бъда кратък и ще помоля Илия да бъде кратък, за да не влизаме в многословие. Дисковете са 60 на брой. Толкова са направени. Надявам се да има за всички, но няма да ви броя сега. Давам на него думата, след това има един концерт, имате програмата, аз се отдръпвам и... Ами? Добър вечер и от мен. Толкова насериозно взех предложението на Джо да бъдем шеговити, че си мислех да кажа, той ме помоли да включим част от мой текст за него в книжката на диска. И единият вариант за кратко говорене беше да ви посъветвам, ами прочетете целият текст, той е публикуван в онлайн изданието на култура и да свърши до тук. Другият вариант беше да взема на сериозно друго негово предложение с кратки, точни, ясни изречения да кажа колко е велик и може би да се сведе всичко до това, но и това не е добрата алтернатива. И да се измъкнеш. Да, определено, а пък и още по-трудно ми е на мен самия да говоря за музика, която харесвам или да пиша за музика, която харесвам. Но не по-малко трудно е на Гьорги Арнаудов като съвременен композитор. Винаги, когато съм преподавал, защото преподавам история на музиката, съм си задавал въпроси пред студентите колко ли е трудно на съвременния композитор днес да композира.
Не само поради този факт, че живеем във време, където всеки си мисли, че може да бъде композитор, или е достатъчно да включи компютъра и да си даунлоудне една програма, която сама композира и да сложи името си там под някакви ноти или някакви звуци и да се нарече композитор, ами защото имаме цялото това познание, цялото това историческо познание на огромната европейска култура и всичко гениално, което до този момент някакви колоси на тази европейска музика и не само европейска са написали. И когато сме в непрестанен диалог с тази музика, как да композираме днес. Представете си колко ужасно е това. И тази тенденция има още от началото на 19 век, тогава когато въобще концепцията за историцизма започва да променя начина по който композиторът мисли себе си. Само един малък пример, представете си колко му е било трудно на Брамс 20 години да напише симфония след Бетовен. И това е само единия проблем, защото Бетовен му диша във врата със своята девет. И как композиторът днес, ставайки свидетел и имайки на разположение цялата история, пише музика днес. И ако в началото на този период на историцизъм, когато именно познанието за историята променя саморефлексията на композитора, и ако това ти да намериш свой индивидуален език и индивидуален стил е било в диалога с историята да се оттласнеш от нея или да се самоположиш в нея, то днес наблюдаваме, че парадоксално или не, като деца на нашето време или не, голяма част от големите композитори всъщност ни предлагат една непрестанна игра и препрочит на историята. Обаче не просто препрочит, в който да подражават на стари композитори или да работят с някакви стари техники, а препрочит, в който именно прилагайки една историческа съзнателност и разпадайки, ще ги наречем, музикално-лексикални идиоми от историята, как да създадат един свой език, как разполагайки с цялата тази история и с всички тези музикални езици да намерят своя собствен глас. Е, този диск е свидетелство за това, че Гьорги Арнаудов, дори тогава, когато много открито диалогизира с историята, можете да чуете звуковите опаковки и спорът на птичките на Рамо, как е прекомпозиран, включително до втората част, разпаднат на съставните си части, проговаряш наново, обаче от към Гьорги Арнаудов. Всъщност този диск показва колко умело и колко добре той е намерил своя глас. Именно в тази бездна, бродейки из историята, препрочитайки историята, пренаписвайки историята и създавайки алтернативни истории. Говорейки по начин, по който малко композитори днес успяват сред тази огромна многотия и сред това бъбриво многословие да ни кажат нещо истинско, нещо споделено и нещо, което остава. След всяка негова премиера, след всяко негово произведение, чуто на запис или на живо, определено остава. И то ни потиква отново да го чуем и самите ние да препрочетем неговата музика. Мисля с това да спра до тук. Аз мисля, че Илия Граматиков, това, което Илия Граматиков описа като творческа задача, е прекалено лесно за Гьорги Арнаудов. Той обича да се усложнява още повече, най-малкото защото се интересува изключително много от извън европейски култури. Там нещата стават още по-сложни, като си дадем сметка, че европейската култура е нещо много малко спрямо световната, изключително малко, ние не знаем колко е малко. И там наистина нещата се затрудняват и стават още по-трудни за мислене, но слава Богу, че е така. Много е неприятно, аз много съм се дразнил от лесни ситуации и благодаря на живота, че ми представя непрекъснато трудни ситуации, това е много полезно. Помага да не се самозабравя човек. Добре, аз смоквам. В такъв случай даваме думата на музикантите и те, докато се разположат на сцената, аз ще помоля публиката в студиото още веднъж, тези, които не са си изключили мобилните телефони, да го направят и да обявя реда на програмата за радиослушателите, тъй като публиката в първо студио има програмата. Първо, три поеми за сопран, цигулка и пиано по текстове на Пейо Яворов, Шепот на Саме, в изпълнение на Мила Михова сопран, Галина Койчева цигулка и Даниела Дикова пиано. След това каталог на устройства, ветрове и усещания за клавирно трио в изпълнение на трио Арденца, Галина Койчева цигулка, Константин Евтимов виолончело и Даниела Дикова пиано. Три тихи песни за сопран, виолончело и пиано по текстове на Иля Брен
изпълнение на Мила Михова сопран, Константин Евтимов виолончело и Даниела Дикова. И накрая Вратите на съня, 1-3 тихи и приглушени поеми за струнен квартет и пиано в изпълнение на Галина Койчева и Филип Филипов цигулки, Стефания Янкова виола, Константин Евтимов виолончело и Даниела Дикова пиано. Всичко това казах наведнъж, тъй като всички тези пиеси ще бъдат изпълнени без прекъсване. Моля музикантите да заповядат на сцената.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Тук са 58 диска, не. 56. Вече 4 отидоха. Няма да се продават. Безценни са. Thank you.